Темата е... Почваме. Здравейте, аз съм Симон от Тръкфери. Започнах 2021 година. Моята работа включва непрекъсната комуникация с клиенти, непрекъсната комуникация с фериботните компании и още куп други сложни неща. Колко много организация има зад кулисите за взимането на един фериботен билет. Намирам решение. Опътвам го и го пращам където трябва да отида. Намирам място и за двете. Не мога да ти кажа, ама намирам начини за това. Ами обяснявам подробно всяка една стъпка в последователен ред, за да може да го разбере възможно най-лесно. Great job! Още като малък баща ми с първи път ми даде мотор, сигурно на 10-11 годишна възраст. Симпсон. 51 ендуро. Усещане и най-важното е да си внимателен, защото много бързо се случват нещата. Рени. Ренката. Дай следващ въпрос. Браво.